При нас нещата не стоят така, както се виждат от Мадрид. Има социална маса, която има своите нормални протести и те са законни. Те не са лидерирани от някоя политическа партия. Sino que este partido político con unas intenciones personalmente creo de votos, de conseguir votos. И аз мисля, че тази политическа партия, понеже искаше да спечели повече гласове, ha acogido esta tensión, este conflicto. Взе за себе си този конфликт. Para convertirse en un líder de una movilización. За да се превърне в лидер. Но те не са лидери. La gente. Хората са лидери. Os entendemos muy bien. Y es algo muy complejo. И това е много сложно да се разбере. Que tiene muchas lecturas posibles. Много хора могат да го разчитат по различен начин. Pero nunca la violencia y nunca nunca los niveles de barbarie que vimos hace dos días. Не може насилието и варварството, което видяхме преди два дни. Pueden ser una manera да бъде нещо, което да спре нашето толкова комплексно искане. Estamos hablando que el partido que gobierna España es el más corrupto. Знаем, че партията, която управлява Испания, е най-корумпираната. Es el que ha generado que haya muchísimos conflictos desde por los recortes. Много конфликти навсякъде. С това, което съкратиха като образователни разходи, като здравеопазване и годините на кризата, естествено. И това е една криза, която има да ver con la transición. Hace 40 años fueron 40 años de dictadura y 40 años de democracia. Защото ние все пак живяхме 40 години, преди това имало 40 години диктатура, след това 40 години демокрация. El pacto del 78 de la Constitución ya no sirve. И сме сигурни, че това, което беше Конституция от 78, вече не служи. Pero con esta gente que son una mafia. Но с тази мафия, която е на върха. Los del Partido Popular no хората se puede. Pepe, не можеш. Porque no quieren hablar. Не можеш да говориш, защото те не искат да говорят. Esperamos que con la mediación de la Unión Europea se pondrán a hablar. Yo para mí además el conflicto es mucho más bueno, es enorme. За мен конфликтът е много по-голям. Y realmente seguramente el principal que se tiene que sentir interpelado es la Unión Europea. И най-важно трябва Европейският съюз да се включи, да разбере, че ние имаме нужда. Porque realmente lo que ha habido pasado aquí hace dos días es que ha habido una intervención militar y hay que decirlo así. Es una intervención militar del gobierno español. Трябва да го кажем ясно. Това беше военно намеса на испанското правителство тук. Y esto pone en duda los valores de la Unión Europea. И това според нас поставя под съмнение ценностите на Европейския съюз.